Welcome to Flirt University. В нашето заведение няма дисциплина. Затова разчитаме студентите да не научат нищо повече от това, което така или иначе знаят. А именно, да се забавляват! Flirt University си е поставил за цел да открие млади хора с изявени таланти във флирта и нощния живот. За да ги изпрати на парти, практика в Ибиса! От кандидатите се очаква да се запишат за редовни студенти към някои от нашите факултети, да посещават упражненията, партита, да участват в различните предизвикателства, както и умело да си служат с новото учебно помагало. Flirt Ibiza Party Edition. Пожелавам успех на всички! И нека Flirt Ibiza бъде с вас!